Аз съм Алекс, не Алекс Виделис, познат като Гнол. Както и като я не казвам защо и как почва моята история, като а, аз как започнах да се уча, който играе в баскетбол. Ако искаш да се пас, ако искаш да се пас до, и се абонирате за канала с на Геймър Алекс Виделис, трябва да сме чести, но и почнавам да казваме като моят профил, който а, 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 както видите, това сме, това е всякакъв дек, който е. Нека започна мога да скажа мой гаден дек, който започна. След това започвам да ви играя всяко една от мелодите, ще да научи какво е Fusion Tribute. Мога да покажа горе-долу Tribute. Секунда. Когато имаш човек за едно жертване, аз нямам в този дик. Тук имам само вид за две жертвания, когато това най-защита, което трябва да сложи или още един го жертва. Когато ефекта на тоя, че само казвам само ефекта, на е направен този момент в стил Necroshape, или когато може вече да превърнеш без да жертвата, което и го приемам поляризирал или нещо, което отгръва нататък можеш. Но това е само за едно жертване. За две жертвания е това. Или, примерно, моят любим Blast дек, който в момента горе-долу, само Blast може да се правя. Или ритуал жертвания на тоя, и аз имаме два ритуал доста тук. Като се виждат Boys Charles Max и Boys Charles Brown, които аз имам една карта ефект. Пак трябва да жертвам дек доста, но Deep Eyes White Brown, която е много. Карам по 600, зависи от по колко са. Трябва да жертвам и да получавам колкото от картата. На толкова атаката на това е подобно. На това атака, но ще видим какви процедурите на монстри, които се култивират, като на цяло. Ако мога да направя нещо. Blast, не от Blast, мога да кажа, че той текста му е да тоест, гледал съм детското Yu-Gi-Oh! Dimension, което е на три пъти, т.е. на три пъти по един ход, на един ход да на три година, ако се вижда заявка отдолу, което означава 4-500, като участва в мечпа, прави това. Но, тук имаме друго съдържащо, примерно. Този Mirror Force Brown, който е много нещо.
Ако го унищожиш, ти унищожиш всичките, а на другия просто да не се цяло трапка си. Те се имат свиждане си доста, просто ние нормално се свижда. Така как искаме научи кое е фар, кое е фар, са нямам точно. Това на кое прямо пише Light L тук, което виждате. И така се пише. Кое е Light? Light е крайно daily aspect daily. Дарковете, мога да кажа, това са ето това отгоре, което е, пише дарк. Кажем примерно кое е на спектъл, кое е на дарк, кое е на така нататък и така. Спел и траповете си просто предназначени за да кажем примерно филмът примерно утре е свежен, което е 3 чудовища и 2 на организирам ги и правя чудовище. Всяко имам упражнено. Траповете правилно да си върна това, да си върна болест. Или словото си върнеш, Mirror Force и Mirror Force Pen of Crisis, Pen of Crisis и това правят на това си, което видите. А сега справо тръпката е главно. Spirit of Light, пак мастер, това е много добре. Понякога деконирам, примерно, това само ще кажа, деконирам чудовище, примерно от него, само ще трябва да ползвам токене, това е на друго токенче, и съм го направил и в токен с определената атака и защита. Както казваме, да, драконите така, огнени, водните са тия, само само видя по-проблемо. Wind for Ocean, да ще казвам, и пак Ocean. Ето още Wind. Ето един само кажа, мъдък. Wind, който пише System на това, с помощта на всяко като който видно това е Бог, наречено. Ocean, имам два водни. И да покажа, няма да ви кажа, имам още един Wind, имам още един Fire, един огнен, и зелен, което пак се определява. Което да кажем как ме научи, че се през 2016 аз не научих това да около няколко години и така нататък, докато се науча да играя тази игра. Игра, да кажем, защото не всеки път ръката ми ще е точно, т.е. няма да е добре. Както казвам, няма да е точно, когато стреляш в баскетбол, примерно. Също така, прямо поета той ще го направи разбъркано, така че да не знаеш точно кой на коя къде ще карате горе-долу чудовището и така нататък. Примерно,
трябва само тропове да изпълняваш правове. Зависимост от опонента ти. А, например, да, как играеш срещу един опонент и прави друго, но накрая то стилен екси и мислям, че вече много екси обичам, много симфотонни имам си определени, за които примерно аз няма да ги играя, които ще ги играя. Почнах и по-малко да играя в турнири. Накарам това ще е 9 години откакто играя Yu-Gi-Oh! Но започнал съм 2017, почнах си направя самостоятелен дек, но разбрах, че ми трябва 2-3 карти да изчекам този дек, които това съм си ги запазил като скриншот от част GPT, което е най-хубавото приложение. Ако не го ползвате, той ви казва много нравите, много неща, които не знаете. Само не го питате други тъпи въпроси и такива работи, защото няма да ви отговоря. От друго мога да кажа, когато поискате нищо да мисля само това. Играете зони, имаме спане хубаво. И най-лошите ми декове бяха ABC Дракона. Това е да малко мъничко гледам. Блайс не е, защото ми развърна музика да се прави си отвърна. Но още не съм го играл, играл съм Бонде.